Мариан Димитров. Вече на старт, начало на неговия опит. На 26 години е Мариан Димитров, многократен шампион на България в силов трибой. Това обаче е дебют за него в силовия многобой. Така че каквото и да е днешно постижение за Мариан, също е добре. Давай, можеш още! Давай! Давай, давай, давай! Бам, бам, бам! Давай, давай!